Здравейте, приятели! Днес ще тестваме ето това. Наистина не знам какво е. Пише Секо Бянка. Бянко какво е, наистина не знам. Надявам се да не съдържа алкохол. Надявам се да е някаква мъничка енергийна напитка. Да чуем как се чува. Много странно. Май не е газирана. Долу да е вкусна поне. Така че... Газирано е, бе. Ау, мирише на алкохол и то яко. Много яко мирише на алкохол, ама много яко. Ау, страшно много мирише на ракия. Не е на ракия, ми на мастика. На мастика мирише. Мирише на вино, на мастика. Ужас. Ау, нека да го пробваме, приятели, как се пробва. Мирише гадно наистина. На алкохол мирише, не че е гадно, просто е алкохол. Добре, айде първата. Това е много силен алкохол. Какво е това нещо, бе, хора? Това е някакъв алкохол. Една глъчица, айде в 2 и 3. Колко да не бе. Има вкус на вино, има вкус на ракия, има вкус на много неща, не знам какво е. 2 и последна трета. Просто си на мокри хостните, колко да не бе хич. Хората, които употребяват алкохол, може би ще им хареса, но на мен не ми харесва. 0,21 мл, 10% вол. Това значи страшно много алкохол. Страшно много алкохол. 10% вол. Ужас. Приятели, препоръчвам ви хората, които пият алкохол, да пробват, които не, да не пробват, защото наистина не е за нас. За хората, които не употребяваме алкохол, не е за нас. Така че, живи и здрави, до нови срещи. Следващата ще видим какво ще бъде. Вие ще кажете. Имам ето Див вълк, зелен. Имам Див вълк с някакви манго това. Имам Ариана, без алкохол, 0%.00. Тя ще е хубава със сигурност. Надявам се. И така още един Див вълк, оранжев. Така че пишете в коментарите коя да бъде следващата напитка, която да пробваме. Ето от тези 4. Това не ми хареса, защото съдържа алкохол. Надявам се другите да не съдържат. Живи и здрави и до нови срещи. Приятна вечер на всички!